Не. Няма да стане нашата работа. Няма да стане. И да имаше тук малко дърва. И река да имаш. И река да имаше. Като... Опа, чакай, че ще падна. Като пържеш наденец, а опечеш. Тига ще извадя, ако има река и дърва. И като напълниш кембето и като речеш да сдрусаш. Охо, то тук е красота, бе, виж. И какви облаци нататък. Ти към нас идват. Ти виждаш ли? Оле, майко, ще ли да допиваме бирата? Ама имаме дъждобрани. Имаме таратанци имаме. Абе, Боре, тук надолу стръмно, бе. Ами да. Ого! Ей, добре, че не съм отишъл. Аз... от тук така, чакай сега, кой беше камъка? От тук е камък, надолу съм срал. Как можеш да ги говориш тия работи? Той се записва, бе. Леле и хаос и безумие тук сме създали.